Чакай. Здравейте хора! Се правим Late Challenge. Не забравяйте да се абонирате. Така, сори, но днеска не ми е ден. Трябва да... Аз се вкуса бях за щирската, милионерска. Хора, така. Ай, сега се смяна нарочно. Ето, ама трябва да пиш! И спри да се смееш нарочно. Така хора. Ноп. Така хора. Сори ако видеята са кратки, но нямаме време. Аз съм ученик, нямам време. Пиде! Няма такива! Ма спра да смееш нарочно! Ако ти не се разсмееш, нямам право вече. Те хора, ако се чудите, имаме от детето спили бомбонките, пълним ги с вода в фризера. Аз ги пълня. Всички ги пълним. Това е съседката, някак се чудите. Здравейте. Казва се Мони бомбони. Я ти там шут. Я ти там шут, Моно. Я ти там шут. Я ти там шут. Хора, ела ти! Бебе, крам. Ела тука! Я ти там. Хора, сори! Приде пауза. Абе, хора! Сори, ама те тук са се скарали малко. Сори, бебета по крампус. Бебета. Опа, лепа! Ей! Ти го изял. Бебета по крампус. Моли бе! Развара скипа! Хора, сори, ама. Емо, Мони! Закривай скадър! Сори, мотори, ама. Нашите ма френди тука ни ядосат. Най-скоро се има GTA. Чакам да ми пристигне Minecraft Stories, че не снимам. Хора! Има нов вид бомбони. Малко са студени. И чакай. Трябва да се засмееш, да пиш. Лети. Да. Ей, не изпивай цялото казино! Нищо, лед за лапа ми. Добре. Не, всичко скочим да напълня с стена вода. Хора, те са си гледат как се засмеят, аз се разбера кой. Ще скача. Моли! Малко по-лад, не е толкова слад, ама. Не е за по-вълн. Ето. Щирската. Ей, така сме мога да видя! Тя хора, сори, мотори, ама. Абе, бати, спри да се местиш! Чакай, абе, трябва да си скина са виждами! Ти пиши много. Много. На, смята. Ма спря да смееш нарочно вече! Ако ти не се засмееш, няма да пиш след. Овчарски смутен скок! Бам! Ей! Сори, ама. Абе, лапнак лед, бе! Какъв чаринг за шампионато казино. Така хора, скоро видеото се свърши, нямам просто време. На училище съм, в момента не съм, а имам домашни. Ей, хора! Ела тук пред кадъра се говори. Ей, хора! Там, отиш много на там, защото... Ей, хора! Следващият ни клип ще е стоп. Няма да е стоп, 300%.
Сори, ама у нас Wi-Fi е много слаб, едва гледах по YouTube. Да, нещо и лятин се скапа Wi-Fi-а. Силно, защото повече Wi-Fi харчим. Ако все пак трябва да се направим топ, ама не знаем какъв топ. Може би хора, ако тези двамата до мен се съгласят, можем да направим видове баби и дядовци. Топ 10. Да, наистина. Това е много яка идея. Топ 10 ли се направим? Разбира се! И се имаме изборът на Теодорчо. Той също трябва да избере едно нещо. Любимото му от тия топ 10. Топ вида досан, нещо и седмица. Топ 10 най-опасни животни в света. Искате ли? Искате ли бе хора? Добре, окей. Няма да има... Не се казваме кой номер е, сори, ама не знам как да го направя по друг начин. Двамата! Мога да я поварам. Сега няма да му. Боже, команда! Чобале! Чупете телефона, ако ще не го направя. Дай ми го! Добре, Не горе. само не може да правим вече така видеа. Видеото се свършва. Просто те много мало досега. Сори, мотори. повалиш на дивана. И... Може да ме повалиш на Завеса. дивана. И... Да ме повалиш на 2, дивана. 1.